Виж какво е, му скрихме бутилката, защото тази вечер ти наистина прекали с алкохола. Значи това ми беше последната чаша гроздова, така ли? За тази вечер и най-вероятно за този месец. Отиви да ги разправяш тия на някой друг. Ако не ми кажете къде скрихте бутилката с гроздовата, се умитайте и двамата от Само ще къщата те ми. предупредя да не ми повишаваш това. Искаш ли да те хвана и да те изхвърля на двора? Достатъчно, стига с Роне, тия кажи циркове. на Чичо си Емо къде скрихте шишето. Няма да го питаш него. Мен трябва да питаш къде е шишето. Аз съм го скрил, защото така съм преценил. Не искам да те виждам в този вид в моя дом. Освен това, искам да ти кажа, че тук цялата стая смърди отвратително на спирт. През цялото това време тук ме правиш на луд пред това младо момче да ме дразниш тук, вах си от моя дом. Веднага напусни къщата. Къде се намираш ти? Ще вика тук да ме излага пред съседите. Добре, аз скрих бутилката. Тихо бе! Предаде ме. Скъпаняк. Нали каза, че ще се напиеме като кучета тая вечер и че няма да... Баси майката, аз си тръгвам. Чакай, бе, върни се, бе! Е! Те!